Продължаваме към втората част на днешното издание на Бизнес Дейли. При нас е Иво Сизов, който е собственик на AdvisorBG. Здравейте, добре дошли. Радвам се, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Фокус към една тема, която така се отвори отново, връзка с активите на ЧЕС в България. Нов потенциален купувач, Еврохолд, голяма финансова в рамките на България. Спокойно можем да кажем голяма финансова група, която, разбира се, така е сериозен претендент, поне на първо четене, за покупката на тези активи. От друга страна обаче дица, така, как да кажем, пробойни има в, по отношение на финансови отчети, по отношение на резултати в последните години на компанията, включително и по отношение на присъствието и в съседни пазари, които ни карат да си мислиме, че може и ситуацията да бъде повторена с казуса Гинка Върбакова и предишния опит за покупката на тези активи на ЧЕС. Как изглежда картината през очите на един човек с финансов бекграунд и опит в сферата, който спокойно може да ни даде така едно обективно мнение? Този път сделката изглежда значително по-добре подготвена, отколкото при първоначалният опит и така бързия фаул старт, с който се увенча края на сделката с Гинка Върбакова. Гледна точка на пазарите и на инвеститорите, това е двупосочна сделка. От една страна е изключително позитивна за България, тъй като все пак инвеститорът е български представен, инвеститорът е регулиран много сериозно с различните си поделения. Компания с реноме. Компания с реноме, компания, която акциите си търгуват на две борси в България и в Полша, добре позната на нашите пазари, с отлична репутация. Това е едната страна. Другата страна е, че сделката като сайз, като големина на сделка не е никак малка. Тя за мащабите на България е доста голяма. Това е една от сделките, които рядко се случват на нашия пазар. И ако в тази сделка са наистина въвлечени големи инвестиционни банки, които да я финансират, това ще бъде един изключително позитивен и имиджово за държавата. Имиджово за държавата. Отношение на инвестиционния климат. Най-малко. Защото ние чухме кои банки са подписали мандат и евентуално биха подкрепили сделката. Тези банки имат лимит от минимум сделки, с които те влизат, и много малко сделки технически в България те биха могли да направят. Да. Ако една от тях влезне и направи сделка за 50-100 милиона на наш пазар, финансиране, нали, ако говорим консолидирано да я подкрепят сделката 2-3 банки, това е един много добър сигнал за цялата ни държава като инвестиционна среда, като място, на където се сключват големи вливания и придобивания. Но пък друга страна, аз както споменах в началото, интересен е казуса изобщо около Еврохолд, най-малкото с присъствието им в Румъния, което стана малко така пословично, най-малкото поради финансови затруднения, включително които в България в годините са имали, което ни кара да мислиме, когато говорим за една ключова инфраструктура, каквито са активите на едно от електроразпределителните дружества, че може така и ситуацията да е проблемна. Има ли подобен прочит, който можем да кажем, че е реален? Този прочит ние го видяхме не случайно в действията на Fitch, които намалиха рейтинга. Наистина тази сделка е изключително голяма. Тя е голяма за размерите на тази група. И освен, че като разлика в активите и съотношение активи на придобиващото дружество спрямо придобиваното, между ефектите на задлъжнялост, които от Еврохолд, нали, обясняват, че те няма да намерят реална имплементация, тъй като се придобиват доста сериозни активи. Все пак, стъпвайки на балансовите числа на двете групи към момента, нали, това е една доста сериозна сделка, която може при евентуален неуспех да повлияе изцяло бизнеса на Еврохолд като група, известна в финансово застрахователния сектор. Тоест риска върху самия Еврохолд не е никак малък от гледна точка на големината на бизнеса, който придобиват. От друго естество имаме един риск, че влизат на пазари, на които те до момента нямат опит. Да. Това е безкрайно това е сложна материя. Сложна материя. Колкото и от една страна бизнесите изглеждат регулирани, от една страна кешфлоу на ЧЕС като оператор да е сходен с част от застрахователния бизнес по отношение, примерно, на операциите с зелена карта и така нататък.
А това е една малко по-различна материя. Тук Еврохолд вече влиза в сферата енергетика, енергиен бизнес, където на нашия пазар има и други силни имена, които би трябвало в този момент да покажат и тяхното отношение към евентуална сделка. Няма какво да си кривим душата. Този сектор е до голяма степен политически и политизиран. В този смисъл, при положение, че е избран купувач в лицето на Еврохолд, възможно е това да означава, че имаме зелена светлина от реално и от политическата класа, която несъмнено има думата, която няма какво си кривим душата, отново ще повторя, която става дума за такава ключова инфраструктура. Несъмнено, тази сделка вероятно е подкрепена политически. Въпросът е до каква степен чисто прагматически тя ще може да бъде довършена до своя край. Един от основните моменти с финансирането на сделката, имаме и чисто административни пречки по отношение на критериите, които КЕВР трябва да одобри, тъй като тук влизаме в една много такава деликатна ситуация. Ако критериите позволят на Еврохолд да влезне в тази сделка, противниците на сделката ще кажат, ми те са правени, за да може Еврохолд да отговаря. Да. Ако пък, и с основание. И с основание. Ако обаче пък критериите са такива, които да не позволят Еврохолд да финализира тази сделка и да не получи съответното одобрение от КЕВР, тогава пък от страна на купувачите от Еврохолд и на продавачите от страна на ЧЕС ще имат достатъчно основание да кажат, държавата ни пречи. Да. И тогава, субективни критерии, да, които ни пречат. Повярвайте ми, ще се върнем отново на едни стари лансирани идеи за национализация на ЧЕС. О, несъмнено. Несъмнено от една тема, която силно се надяваме да не се отваря отново. Друга важна тема е, говорейки, разбира се, и в тази, но завивайки към друг сегмент, е по отношение на това как да защитим бизнеса си, защото това е важна трактовка по отношение на много компании, не в конкретно в случая казуса Еврохолд, но по отношение на това как се развива бизнес у нас. Виждаме ситуация, в която ЧЕС напуска България, ситуация, в която, разбира се, се появиха различни спекулации, че включително и самата компания, менеджмента тук в България, иска да откупи част от активите, подобен тип трактовки. В този ред на мисли по отношение на защитата на бизнеса, какъв е правилният подход на компаниите? Ами, всъщност тук имаме следната конфигурация. ЧЕС като инвеститор наистина е стратегически, като менеджмент България вероятно е добър или не е по-лош, отколкото би трябвало държавата да управлява това дружество. Т.е. тук имаме едни позитивни нагласи, една позитивна бизнес организация. Наистина имаме от друга страна като достатъчно силен мотив за сделката е намерението на новия собственик да остави менеджмента в компанията да работи. Тук обаче все още аз не дочух някъде намерението на менеджмента на ЧЕС да остане при една такава сделка. Представете си, че в този момент друг мощен енергиен оператор реши да направи хедхантинг с топ менеджмента на ЧЕС България и им предложи двойни заплати. С ноу-хауто, което имат те биха могли да отидат и да участват в идентични сделки, примерно в Румъния, Унгария или някъде другаде, където ЧЕС също би трябвало да излезне. Тоест, намеренията от една страна на собственика на даден бизнес да работи с един менеджмент не означават на всяка цена, че менеджмента ще продължи да работи. С абсолютна сигурност, да. Което в сферата на високите топ менеджерски позиции, които са регулирани според закона за задължения и договорите и могат да имат такива специфични non-compete клаузи, с защитни механизми, с договорки, какво се случва при такава или онакава сделка, то от ниво от изпълнителни директори, всички надолу, всички други ключови директори, директори по инсталации, по поддръжка и така нататък, те са защитени от кодекса на труда, където няма възможност да бъде възпрепятстван един служител да си тръгне. Но пък от друга страна, поставяйки се в обувките, в кожата на компанията, на лидерите, на шефовете, на собствениците на компанията, това отваря много възможности за пробойни и за проблеми в дългосрочен план. Кражба на ноу-хау, кражба на клиенти, това е проблем, който може да се отвори за сегашната компания. Ами, самият факт, менеджмент buyout може да бъде хубав, когато менеджмента си откупи компанията. Обаче, ако е неуспешен,
и менеджмента си тръгне, тогава какво остава за собственика? Собственика остават едни активи, да, без адекватен менеджмент. Аз съм участвал в такива сделки по преструктуриране и по създаване на ново на менеджмент на компании. Колкото компанията е по-голяма, толкова е по-сложно. Толкова е по-сложно. Да. Тук говорим за един доста специфичен отрасъл. От нулата се почва общо за ето. Отделно в момента пазарът на труда е изключително деликатен, има недостиг на ключови специалисти, недостиг на средният ешелон от работници, служители в повечето сфери. Обсъждат се вече и варианти за внос на трудова, на внос на персонал и да, на... То се случва постепенно, може би по-бавно, отколкото трябва, но да, много има. Примерно, ако се замислиме, алтернативния купувач имаше индийски енергиен холдинг, да, който искаше да купи, той вероятно би могъл дори да си внесе от локалните бизнеси хора. Да, познаваме достатъчно доста силни аутсорсинг компании, които внасят служители в България с цел да си подсигурят дългосрочните договори за сервисите, които предлагат. Така че темата с персонала е изключително сложна. Работодателите не сме застраховани от това да си тръгнат ключови служители и да поемем риска от понасяне на загуби вследствие на изтичането на ноу-хау, вследствието на срещането на оперативни проблеми. Добре, но някаква защита все пак не е ли възможна? Защото хващаме една, да кажем, IT компания, от която изтича интелектуален потенциал по една или друга причина, лош менеджмент вътре или пък по-добро заплащане в конкурент или редица биха могли да бъдат възможностите. Един човек си тръгва с ноу-хауто, той си тръгва с знанието, той си тръгва с клиентите, включително на компанията. Как реагираме на това нещо? Понякога може да се окаже, че много по-ефтино е да откраднеш клиент, да откраднеш служител, менеджер, вместо да се бориш да придобиеш пазарен дял и да вземеш клиентите, да, на даден конкурент. Може би в общия случай е така. Което е сериозно предизвикателство пред хората от бизнеса, как да си опазват служителите, по какъв начин да инвестират в тях, така че с методите по работа с персонал, с тимбилдинг, с различните му психологически похвати, ние да ги мотивираме и да знаем, че тези хора, освен добри служители, те са един сплотен и силен екип. Когато екипа е силен, когато екипа участва в изграждането на бизнеса, когато образно казано собствениците делиме баницата и с хората, които работят за нас, тогава вече устойчивостта на този екип към опитите за кражбите му и за въздействие срещу бизнеса, който го е създал, вече са доста по-трудни. И да, заплащането е важно, но не винаги е на първо място. Има много ситуации, в които хора напускат не заради по-добро заплащане, а по-скоро заради отношения. Ами, аз бих казал, отношението е съвкупност от различни показатели и елементи. Отношението и възнаграждението. Да, можеш на един доказан специалист да предлагаш пренебрежимо ниска заплата. Така е. Но не можеш и на един доказан специалист да му предложиш достатъчно заплата и след това да го изцедиш до дупка и той да влезе в състояние на бърнаут, което вече според Световната здравна организация е здравно заболяване. Кой се грижи с тези специалисти в Германия? Бърнаут болничен се дава вече до 3 години. Това е социално отговорната роля на бизнеса и ако един отговорен работодател се умее да подреди различните елементи, възнаграждение, социални придобивки... Той е сериозен микс и трябва да се направи баланс между него. Изисква и време и знания, за да успееш да ги събереш тези елементи, да прецениш съответните служители, съответни екипи, да им ги предоставиш в адекватната бизнес среда. Връщайки се отново към първата тема с активите на ЧЕС в България и евентуалния купувач, сигурно се надяваме, разбира се, да има сделка, най-малкото чисто по линия на това, че ще останат в България тези активи. Компанията си изцяло българска. Прогнози, очаквания, как ще се развие този казус, ще се проточи ли из така дълго време, защото колкото по-рано се случи, може би е по-добре за нас. Така, но пък да не забравяме, че от една страна влизаме в отпускарския период. Факт, да. Значи ние имаме 2 месеца до началото на септември, където вероятността от развитие, бързо развитие с категоричен резултат аз не бих очаквал. Есента ще е изключително динамична. Тя ще бъде динамична.
и на политическия фронт, и на бизнеса. Може би тази сделка не би трябвало да я разглеждаме извън преструктурирането в политическата сфера в страната. Тя е структуроопределяща, тя е от национален интерес за държавата. Тя може да покаже и на къде клонат везните към следващите избори. Затова есента и периода преди Коледа ще е изключително важен. Аз наистина пожелавам успех на сделката като цяло, тъй като ако наистина има доказана сделка с повече позитиви за българската икономика, с влизането на чуж капитал и с едни прозрачни процедури в приключването и на сделката, в съчетание с ефекти върху нашата борса и развитието на капиталовия пазар в страната. А, да, и това е важен аспект, ние не го обсъдихме. Разбира се, да, ние нямаме полза от сделка, в която идва стратегически инвеститор, купува един добре работещ бизнес, делиства го, маха го от борсата и дребните инвеститори нямат достъп до акциите на това дружество. Така е, абсолютно. Дай Боже, повече стратегически компании с дялове на борсата и опити за сделки като тази. Дай Боже, те да са успешни. Присъединявам се към това пожелание. Благодаря много. Иво Сизов ни гостува, собственика на AdvisorBG. Толкова с тази част на Бизнес Дейли. Ще продължим след новините.